Здравейте, българи! Аз съм Бегето Беге и днес продължаваме поредицата си на... Де да знам тая игра? Просто не я знам. Името е доста дълго. Миналия път програмата ми бъгна и изпуснахте някакви неща и завърши така. Сега ще ви разкажа сега какво е изпуснато набързо. Какво изпуснахте? Ами ние имаме някакво едно роботско око, с което можем да сканираме някакви работи. Имаме и една роботска ръка, с която може да прехвърляме файлове на ръката си. Това е. Като цяло, и ни наеха на някаква мисия, нашия шеф. Еми, това всъщност не е нашия шеф, един друг шеф, който е убил другия шеф. Сложно е. И сега трябва да му свършим една задача, която той ни накара да свършим. И да почваме. Ето, умрял е оня. Да, бяхме доста и доста ни след като ни накара да направим една задача. Иначе ще ни убие ние. И активирахме аларма. Раз се стъхъпна. Да, се какво? Да, да, първи се на на така мацка. Гадна. Trash duty seems like the opposite of a promotion. Henderson's dead. What? Are you sure? Yeah. I mean, you can ask him yourself. He's floating outside in space. Да, в космоса е. Мъртъв. Умрял. Повече никой няма да се върне. Значи тя е една от нашите най-добри приятели. Тя е най-добрата ни приятелка, това е най-добър ни приятел. И сега трябва да изпълним мисията. Вече започваме да измислим планове, ще успеем да изпълним задачата, като ни вдаде. Да. Ой, не. Айде, човече, ти си мъни. Човека с парите, нашия най-добър приятел, ще ни трябват 10 милиона. Ай, почвай и всичко точно. Да, не, сега не можем да справим сами. Ние сейчас имам някаква такова мега яката работска ръка. Да, то е доста отчаян. Да, ние сме заедно. И ще ни трябва помощта на цялата банда. Добре, тя не иска да се замества в тези глупости. А, убедихме я. Айде, почваме си я! Почваме ги! Къде ви ще се уви? Усещам, че тази игра ще бъде доста скучна. Отнема толкова много време да говорят и не са нищо интересно. А то нас ще си мисля там как ще забогатеем или нещо от сорта. Дай да го знам. Вече изгубихме половината от нашето време за вас някакви такива приказки. О май гад, тая игра е направо...
малко скучна. Даже не малко, доста си скучна. Ама, започнали сме, ще довършим. Telltale Game Series. Добре. Да, знам, обаче защо сте направи толкова скучна, бе хора? Вие там, от Telltale Game Series. Ауч! Какъв стил, маняк! Бум! Бум! Ей така ста! О, да! Ние тук сме някакви... Месцепените батки, виж ни тука! Някакви лимузини в космоса, иле! Какво става тука, ле? Знам ти какво става! Подставяте ли се? Ау, йо! Яка музичка, всичко е яко, всичко е точно, всичко е наред, всичко е страхотно! Тази песен е първо ме кара да викам! Чувайте! Какъв си ти, маня? Някой стан се обясни. Това динозавър, бе. Обака! Сказахме динозавър! Това е излъзен, мама, да. Това е грозна картинка. Мисля, че е живо. Не, бъде, Тиоме. Vasquez's company list. And second, I'm sorry that I break for birds or whatever, but you would break for bugs. Виждате ли, за това говоря, прекамваме. Толкова време на глупави разговори. Айде, живо е, да, наистина. Ух! Направо, прекаме тук време. Дори май не ни остана време, аз пикам епизода сега. Але, епизодът свършва. Защото ме подразниха това. Оф, тази игра, не знам кога ще превъртим. Защото на мен вече ми много е скучно. Але, чао.